Момчета, да се види каква е дълбочината на снежната покривка. До колен, в сантиметри. А поравне снежной покривки в сантиметров. Римский монастырь 30, понижение 5. Що ти рогнався? Не що вказати. Шо жмон, ох. О, това влади ли? Ако мога да се качим още малко нагоре. Ето я много злата скала. Опа, тук парови. Може... Представя си да скочи тук някой живот, така да изкефи. Отполета огнето. Не, това не си отпа. О, Боже, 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 Боже. Владенко, ние малко сме се оснежили. Чакай! Боя се малко закънал до Уши. уши. Че по-надолу не може. Еле, бата, гледай докъде. Ти снимаш ли или само аз снимам се? Дай назад. Чай, леко да. Баси майката. Най-леко ще се шибне в храницата сега. До коленце. До коленца води. И става по-дълбок. Обратно на твоите физични предвиждания. Това моите бяха психосоматични. Психосоматични предвиждания. Обаче дали не пребаха с апарата. Целият е мокър. Опа! Самолет. Понижение 5. 6. 4. 2. 1. Старт. Мы. Така от светка и орбите. Бояне. Една напред, три назад. Точно така. Това е нашата тактика. Ще питаш Силвия как се казва това хоро. Ще го научим. По странен начин. Ужас. Викаш, че правя го нарочно, а? Той го прави нарочно. Си мисля. Не става да снимаш и да ходиш.